Здрасти! Днес реших да направя видео, което от много време мисля как да го формулирам. Понеже видеото, когато ще бъде качено, ще бъде моят рожден ден и ставам на 20 години. Това видео исках да е по-специално, по-сериозно ще е от другите видеа. Затова всеки един от вас, който не иска да гледа това видео, ще ви видя в следващото видео. Чао за сега. За тези, които искат да чуят това, което аз имам да кажа, просто исках да ви споделя през всичките тези години нещата, които аз съм научил. Искам да ви ги дам като съвети. Първото нещо, което искам да кажа е да се уважавате взаимно, да имате респект един към друг. Независимо с кого говорите, важното е вие да имате елементарният респект към всеки един човек. Уважавайте се един с друг, защото по този начин хората си помагат. Вторият съвет, който искам да дам е да си купувате от време на време дрехи и обувки. Не бъдете като мен. Аз много харесвам дрехи и обувки, харесвам мода, харесвам стандартен начин на обличане, но аз не съм от типа хора, които ще си купуват обувки и дрехи всяка една седмица. Аз съм от типа хора, които си купуват обувки и ги носят, докато ни им се изтърка подметката. Или докато маратонките ми не станат джапанки. Така че купувайте си от време на време някоя друга дрешка или обувки. Следващото нещо, което искам да ви дам като съвет е да не се оправдавате. Няма смисъл. Освен ако не е в кръга на шегата. Но ако се оправдавате, примерно защото сте закъснили, просто се извинете, без да се обяснявате. Следващото нещо, което научих през годините е, че нищо на този свят не трябва. Абсолютно нищо. Има неща, които се налагат, като това да ходим на училище и това да правим пари, за да може да живеем. Но ако някой ви каже от сорта на ти трябва да направиш това или ти си длъжен да направиш, еди си какво, не. Не сте длъжни. Нито трябва да направите нищо за някого. Никой нищо не трябва да прави за вас в този живот, нито вие трябва да правите нищо за някого. Това, че примерно вашите родители се грижат за вас, искат да сте добре, учат ви на определени неща, това го правят, защото е от любов. Когато правите нещо с любов, това нещо не е по задължение. Това нещо ви идва отвътре. Следващия съвет, който искам да ви дам е просто бъдете благодарни. Бъдете благодарни за това, че ви е дадена възможността да живеете още един ден, за това, че семейството е живо и здраво, имате подслон къде да живеете, имате храна. Просто бъдете благодарни. Следващия съвет е повече като любовен съвет. Просто запомнете хората с хубавите моменти. И няма смисъл при положение, че сте имали отношения с някого и след като се разделите, просто няма смисъл да се карате и да се нареждате един за друг. Просто приемате нещата както са. Няма от какво да ви става неприятно, дали някой ви е наранил или не. Просто нещата са както са. Продължавате напред и помните човека с хубавите моменти. Следващия съвет е да имате мечти. Имайте мечти и цели, защото ако нямате, какъв е смисъл на живота? Аз лично имам изключително много мечти и цели. За радост ми е дадена възможността да изпълнявам повечето от тях на този етап на живота. Надявам се за напред да мога да изпълня също най-големите си мечти. Ако нямате мечти, създайте си. А дори да ви се струва, че мечтите ви са супер нереалистични и няма как да се осъществят, то просто вярвайте. А когато някого, било то от семейството, приятели или просто някой близък, си каже мнението за някои от вашите мечти и то не е толкова позитивно, не си го налагайте, а просто го приемете. Ако сте направили грешка някога и осъзнавате, извинете се. Няма нищо по-хубаво от това да отидеш и да кажеш нищо искрено на някого. Не изживявайте на хората проблемите. Когато някой идва и просто ви се оплаква, няма смисъл да го приемате това нещо, за което ви се оплаква човека, че все едно се случва на вас. Когато човек дойде да ви помоли за помощ за определеното нещо, тогава вас ви засяга. Но когато човекът не ви е помолил за помощ, а просто идва да ви сподели нещо, няма смисъл да го изживявате вместо него. Никой няма нужда от негативна енергия. Ако ви поиска помощ, ще му помогнете. Това ми навежда на следващия съвет, който е: не давайте помощ на хора, които не ви я искат. Не лъжете, защото не само, че се разбира винаги, когато лъжете, но по-лошото е, че вие всъщност не лъжете човека срещу себе си, а лъжете самия вас. Създавате една фалшива реалност, която всъщност единствено и само ви носи негативно. Не завиждайте. Когато видите нещо, което ви се иска да го имате, не се успокоявайте по грозния начин, като нареждате човека, който има всъщност нещо, което вие нямате, а просто си кажете, че щом той го има, значи аз мога да го имам. Браво за него, сега ще го постигна и аз. Следващия ми съвет, който е всъщност да правите комплименти. Когато правите комплименти, по този начин на човека, към който отправим комплимента, ще се почувства по-добре. И по този начин вие изразявате нещо позитивно, което единствено само може да доведе към нещо хубаво. Правете си снимки и видеа,
колкото се може повече. Когато изковате из телефона и видите видео или снимка, която ви припомни за момент, който ви кава да се чувствате страхотно, чувствате уникално. Не говорете за хората без те да знаят. Ако имате нещо да кажете на някого, винаги го казвайте на живо. Никога, ама никога не губете вяра. Независимо дали сте вярващи или не. Не губете вярата, че нещо хубаво идва след този лош период, в който сте в момента. Не използвайте, повтарям, не използвайте ленти за премахване на косми на най-специалните места. Доверете ми се. Просто не дейте. Винаги, ама винаги имайте прогрес. Независимо дали е позитивен или негативен. Какво искам да кажа в това е, даден период от вашия живот, всичко върви прекрасно и вие вървите само нагоре и напред. Някой път нещата няма да вървят толкова позитивно, даже негативно и всичко ще отива надолу. Радвайте се. Радвайте се за такива моменти, независимо дали са позитивни или негативни, защото когато седите на едно място, вие водите еднообразен начин на живот, нищо не се случва около вас и вие нямате прогрес и стоите на едно и също място. Така че винаги имайте прогрес. Ако минавате през трудни периоди или просто нещо ви тежи, знайте, както казах преди малко, вярвайте в доброто и знайте, че именно тази тежест ще се превърне в нещо позитивно. Тази тежест ще ви направи по-силни. Не се сърдете. Няма смисъл. Може да бъдете наранени и обидени, но няма смисъл от сърдене. Ако някой ви е обидил, просто отивате и му казвате: "Хей, ти ме обиди, не ми хареса какво каза, не рани ме по този начин." Не оставайте хората да гадаят защо вие се държите по определен начин. Няма как хората да знаят какво мислите и какво сте изпитали в дадена ситуация. Отивате и казвате: "Хей, това не ми хареса, не беше много мило." Човека, ако е умен, той ще ви обясни защо го е казал и през 99% от случките човека не го е казал цел да ви обиди или да ви нарани. Прощавайте. Каквото и да е казал, каквото и да е направил някого, прощавайте. Силният човек е над тези неща, като сърдене и като помнене на лоши ситуации. И последен съвет, когато искате да постигнете нещо, не прецаквайте другите хора, които също искат да постигнат именно това нещо. Работете с тях. Помагайте си взаимно. Кралите едно време са си помагали. Помагайте си вие. Искам да благодаря на всеки един от вас за изключителната подкрепа. Наистина благодарен съм ви с цялото сърце. При няколко дни стигнахме 4000 абоната. Всеки ден получавам супер позитивните съобщения и коментари. Надявам се съветите по някакъв начин да са ви харесали, защото това е начинът, по който аз си водя живота. Още веднъж изключително много и благодаря. Означава много за мен тази всичката подкрепа. Ще ви видя в следващото видео. Peace!